ще наслади. Също този гости. Да, маска да ли знае? Сега се стекна за качено.
Thank you.
опасно. Чанта, сега снимам аз. Една колешка ме държи. Имаш ли сандвичи, бе? Нямам, ти имаш ли? Сандвичи, бе. Ето са сандвичите. Добре, бе. Е, сега ще... ще има почивка, бе. Тоше ние се кръпим заедно. А чакай да взема и ти пречи. Мерси. И след малко. Oh,